Включвам се само да ви покажа какво се случва, когато снимам такова видео. Това тук е всичко. Нямам да чистя един час. Супер! Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Както сте разбрали от заглавието, това видео ще бъде един голям Shein haul, Shein unboxing. Ето тук съм ги събрала. Това са 5 пратки, които пристигаха всяка в различен ден. Едвам съм се сдържала да не ги отворя, но все пак изчаках да дойдат всички, за да мога да снимам видео. Преди да продължим, ще ви помоля да ме последвате в Instagram, който ще изпиша ето тук, да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото и да ми напишете някой коментар. А сега приятно гледане! Започваме с първата пратка. Нямам представа какво има в нея. Но в една от всичките пратки трябва да има чаши и силно се надявам да не са се счупили наистина, защото ми се е случвало да идват счупени. Ето я и първата пратка. Започвам да вадя нещата, а тук отстрани ще виждате всичко как ми седи. Първото нещо е една диадема, която не трябваше да бъде такъв цвят. Трябваше да бъде... Кучето ми просто много иска да говори с вас. Тихо бе, Рафи! Трябваше да бъде екрю. А то е по-скоро, вижте, като роклята ми. То е някакво бежаво. Нищо особено, нищо специално. Даже и не ми харесва, защото трябваше да е друг цвят. Следващото нещо е още една диадема, която всъщност изглежда доста добре. Изглежда като на снимките. Ето я и нея. Нея си я взех специално заради една чанта, която имам такава. Диадемата е супер. Тази диадема е супер. Продължаваме. Това трябва да е една риза, която си взех, за да нося с една дълга сатенена пола от Zara. Нали знаете, това е типично женско нещо, да си купиш нещо, което няма с какво да носиш и после да си купиш още 5 неща специално за това нещо. Та. Ето я ризата. Тук ще видите как ми седи. Реално на снимката изглеждаше така доста оверсайз, паднали рамене, с широки ръкави. Ще видим дали наистина седи така. Следващото нещо е един топ, такъв тюб топ, като корсет. Той всъщност е като корсет, отзад се закопчава. Ето го. Честно казано, изглежда малко китайски. Ще го видим. Ще продължаваме и следващото нещо е една чаша. Много обичам чаши, много голям фен съм на чашите. Ето я и чашата. Много е сладка, леле, тя е много яка. Вау, жестока е. Тя дори е по-готина, отколкото на снимки. И не е счупена, най-важното. Следващото нещо е... Това беше free gift, нали, когато понякога, въпреки че аз всеки път правя големи поръчки, но не всеки път ми дава free gift. Този път ми даде. Едни чорапи си избрах. Няма да ги отварям даже. Следващото нещо е... За това всъщност най-много нямах търпение да дойде. Това е един сет от един топ, такъв с розичка. И една пола. Като това си го представям да го носа в Гърция, например. Само че естествено трябва да си купа някакви обувки за него, защото няма с какво да го нося. Но се надявам да седи готино, защото наистина нямах търпение да дойде. И приключваме с първата пратка. Да, в две от пратките трябва да има само по едно нещо. Това трябва да е една от тези две. Просто аз правя голямата поръчка, поръчвам и на следващия ден си харесвам нещо супер много и го искам и него и го поръчвам. И на следващия ден пак така и... Понякога така се получава, ще си поръчвам по едно нещо само. Това е един сет. Миналата година, между другото, имаше такива в Карма. Аз по принцип, знаете ли, че в гардероба ми имам една единствена синя блуза, синьо с бяло. И никога, дори аз съм я обличала веднъж сигурно, никога не съм носила синьо и никога не съм обичала синьото. Но сега нещо взех, че се зарибих. И сега ще видим този сет. На снимки изглеждаше много яко, както всичко останало. Това е ризата. Ау, много е сладка. Много ми харесва. Дано седи добре. И панталонките.
Дано да не са ми големи, защото повечето неща са ми големи. Въпреки че XS по-често ми стават, но понякога се случва и да са ми големи. Тук също има само едно нещо. Това е една чанта от тези, които са като принт на Dior, отново с синьо. Аз ви казвам, че съм се заредила. Ето я. Тя и на снимките си изглеждаше добре, ама все пак и на живо е доста добре. За плажна чанта мисля да я ползвам. Еми топ е. Каквото и да си говорим е топ. Вътре има, ето, един голям джоб. Тук има един мъничък и от другата страна също има един малък с цип. Много съм доволна. Продължаваме сега. Вече следващите две пратки са по-големички. Отварям тази. Това също е една чаша. Ох, добре, не е щупена. Ето я чашката. Тя е такава за уиски, за коктейл. Да, супер. Тези неща са за мама. Това трябва да е държат за салфетки. Не знам какво точно. Все пак ще ви ги покажа, ако някой се интересува от такива неща. Ето ги, 4 са в опаковка. Ние сме поръчали 2 по 4. Сега ще ви отворя само едно, за да ви го покажа. Ето го, с лимончета. Супер е. Много е сладко. Продължаваме с още чаши. Уф, тази дали е здрава? Да, и тази е здрава. Ето я, гъбка. Отново за коктейли. Би свършила супер работа. Въпреки че е много мъничка, тя мисля, че 150 мл. Ще стане. Не знам къде да ги сложа тия чаши, обаче да не взема сега пък аз да ги щупа. Продължаваме с още една чаша. Стискайте палци да е здрава просто. Тази е доста добре опакована. Надявам се да не е щупена. Ето я и нея! И това е поредната чаша за коктейл. Всъщност тази си я поръчвам за втори път. Миналия път дойде щупена, но не беше опакована така. Така че да, този път е супер. Щом е здрава, всичко е точно. Продължаваме с чашите. Тази чаша трябва да е най-яката от всички. Сега ще видим. Йес, здрава е! Ето я и нея. И тя е отново за коктейли. Е супер миниатюрна. Вижте колко е мъничка. Но е много готина. С пипала. Не съм сигурна, но мисля, че би трябвало да сме приключили с чаши. Да, тук остана само едно нещо. И това е столче за куче за кола. Ето го. Ето така изглежда. Ето тук се закача каишката на кучето, за да седи вътре, защото иначе ще излезне. О, да, като цяло моите кучета са много трудни за превозване, понеже искат се в мен да седят, пък аз като карам и ми е малко трудно. Абе, мисля, че ще свърши работа. И преминаваме към последната пратка, която е най-вълнуващата, с най-много покупки. Дано да не се разочаровам. Тук трябва да има най-много дрехи. Но не само дрехи, има и доста и аксесуари. И започваме с първото нещо, което нямам представа какво е. Също май се сетих. Май трябва да е едно сетче от топ и пола. Точно това е. Ето го топа и полата. Нещо много съм се заребила по дълги поли. Никога не съм ги обичала, винаги съм ги ненавиждала тези дълги поли. Ето има цепка. Но тази година взеха, че ми харесаха. Ще видим как седи. Следващото нещо е, познайте, отново чаша. Тази вече трябва да е последната чаша, доколкото съм запозната. Всъщност тази чаша мисля, че трябва да е най-сладката. Дано да е оцеляла. Ето я. С цветчета вътре, с двойно дъно. Сладичка е, реално. На снимките беше по-хубава, но и на живо не е лошо. Сега, това е нещо интересно. Това са микрофони. Ще ги тестваме в следващия влог. Силно се надявам да работят, защото друго си е като има микрофони. А, вярно, че са от Shein за 20 лева, ама пак са си микрофони. Стига да работят. Какво като са от Shein за 20 лева? Ето ги. Два микрофона са, като ето това се слага в телефона и се свързва с микрофончетата. Ето го едното микрофонче и другото изглежда по същия начин. Тук се закача. Надявам се да работи и да е хубав звука. Защото, повярвайте ми, много ми е трудно да обработвам влоговете.
специално заради звука, защото просто е на моменти много зле. Има и такива мекички работи и пухчета или не знам защо се слагат изобщо, но всички микрофони ги имат, като гледам други влогове, така че и тези имат. Та, да, просто се надявам да работят наистина. Продължаваме. Това е една кърпа за глава. Ето я. Аз реално сега не съм много сигурна, че мога да си я вържа, но на снимките му готино седеше. Така че ще видим как ще успея да я вържа. Следващото нещо е бански. Аз когато си поръчвах навън, още беше студено, но вече си е време за бански. Ето това е горнището и долнището. Продължаваме. Това е едно герданче с камъчета. То по-скоро като чолкър трябва да седи. Вие ще видите снимка, но ето така би трябвало да седи. О, супер! Много е готино. Много ми харесва. Следващото нещо са едни такива розички, които знаете ли защо си поръчах? Защото видях един бански, много готин, тук ще ви сложа снимка, но не ми харесваше това, че едното цвете е бежево, аз исках и двете да са черни и също имаше само S размер, нямаше XS, пък на мен S-ките са ми големи. И затова си поръчах такъв бански, но XS и шнолки да му ги закача. Ето ги. Като тези зелените листенца ще ги резна, защото не искам да се виждат, само черните розички да си останат. Следващото нещо са обици и пръстенче извадих. Ето ги обиците от тези, които са модерни сега, минималист стайл. И изглеждат доста добре. Доста добре наистина изглеждат. Следващото нещо е едно пръстенче. Аз съм си поръчала доста аксесуари. Този път съм наблегнала на аксесуарите. Ето го. Еми, очаквах повече да блести по принцип, но е сватко. Продължаваме с една розичка, чокър. Ето я и розичката. Ето така се слага. Ще ви оставя снимка. Така, следващото нещо е бански. Този бански, за който ви говорех. Ето го. Долнището и горнището. Така. И ето сега ще ви покажа как искам да го направя. Само че като махна зелените листенца, ще стане по-добре. Какво направих сега? Ето. Ма какво? Така ли? Ма не е така. Уф, много съм зле. Ма точно така си е, бе. Не знам какво се случва наистина. Гладна съм просто. Това е проблем. Ето така. Не е ли много готино? На мен много ми харесва. Продължаваме. Това не си спомням какво беше. Мисля, че някакъв сет трябва да е. Ето го топа. И полата отново дълга с цепка. Но така няма как да разберете за какво ви говоря. Тук на снимката ще видите. Следващото нещо е отново обици. Отново в този стил. Ето ги. Продължаваме с следващите обици, които са такива тропически. Ето ги. Много са сладки, наистина. Много ми харесват. Следващото нещо... Нямам представа какво е. Всъщност май се сетих. Мисля, че трябва да е едно сако. Да, сакото е. Ето го. С пера на ръкавите. Пера... Силно казано пера. Те даже се разпадат. Но това ще им все пак. Но аз нямам бяло сако и беше крайно време да си взема. Така че ще го видим дали става за нещо. Продължаваме с... А, това е за кучето ми. За женското ми кученце. Кришка. Всъщност това няма да го ползвам. Но ето това, което се облича. О, колко е сладко! Не мога! Ето, дано и стане. То тя е мъничка, но това ми се струва супер мъничко. Да, много е сладко. Продължаваме с следващите обици. Ето ви. Отново цветя. Но този път не са чак такива тропически. Те са по-изискани, бих ги нарекла аз. Ще видим как седят. Между другото на снимките изглеждаха по-големи. Тези ми се струват доста мънички, но нищо. Продължаваме с следващите аксесуари. Това е... Едно герданче, тропическо отново, за морето.
Много ми харесват тези розови цветя. Уникални са просто. Ето така седи. Много ми харесват тия цветя, наистина. Следващото нещо е... Сетих се. Това е една дълга пола отново. Но тази е за плащ по-скоро. И тя има цепка също. То това дори не е пола, то е просто cover-up, нали, както се казва. Доста е дълга и също така е къдрава. Така прилича малко на покривка, но се надявам като и облека да не прилича на покривка. Какво ли е това? Наистина не мога да се сетя. А, това са сламки и такива за многократна употреба. Една сламка, такава извита, една права и четчица за измиване. Супер са. Продължаваме. А, това, между другото, изглеждаше наистина супер добре на снимки, супер качествено. Трябва да е един сет от Клинчи и Бюстие. Такива имаше в Зара миналата година, но честно казано те прозират и са супер тънка материя. Това има подпънки даже. И честно казано материята е доста по-хубава от тези на Зара. Само се надявам да не прозира, ето го и Клинчето. Но най-вероятно ще прозира, въпреки че май не прозира. Сега, това е отново една диадема, но този път е с камъни. Камъните са моята най-голяма слабост. Ето я. Изглежда много добре, наистина. Топ. Изглежда топ. Разроших ли се? Не знам. Следващото нещо е... Мъча се да се сетя. Мисля, че една такава количка за плащ. Да, това е. Това е пола панталонки. Всъщност то си е количка, просто отвътре има като боксерки са едно. Ето я. Взех си я с мисълта да я ходя на плащ с нея. Следващото нещо... Пак се мъча да се сетя. Уви, обаче не мога. Не мога да се сетя по-това. Това е една дълга рокля. Отново продължаваме с дългите, която си взех, за да я облека на плажа и да се снимам на плажа с нея. Не ще мога да разбера кое е горното и долното част, но това е чолкър, ето така се връзва, и роклята, която се на рамо и няма как общо сето да разберете за какво става въпрос, ако не я облека, така че да. Дано да изглежда добре. Следващото нещо е отново едно герданче, такова като веришка, ето го. Изглежда добре, между другото. Идеята ми е да го носа като чолка, лето така. И останаха само две неща. Оп, повече са от две, извинявайте за грешка. Отново едно герданче, този път е с перлички. Ето го. Това също, идеята ми е така като чолка да седи по врата. Само вижте разликата между тези две, в смисъл като стилове. Разликата е огромна. Перлите са супер нежни и елегантни. Това е супер грубо. Но трябва да експериментираме и да разнообразяваме. Следващото нещо е отново един чолкър с розичка, но този път е бял. Ето го. Този с обиците на цветенца ще седи просто топ. 10 от 10. Хубав е. Хубав е. Останаха още три неща. Това са... Ма, защо съм си поръчала две такива? Какво съм си мислила? Какво ми е било в главата? Ами това е още една веришка. Ето, вижте разликата. Едната е по-едра. Но защо съм си поръчала и двете, не знам. Следващото нещо е отново с тропическите цветя, но гривна. Тя е като герданчето. За плащ отново. Същото е като герданчето, нищо по-различно. Супер сладичка. И последното нещо, това е последното нещо, което... Какво е? А, сетих се! Това е такъв тюб топ. Бял, чисто бял, обикновен, изчистен. Ето. В много време исках такъв. Прозира ли? Май не прозира. Ами, това беше всичко от това видео. Може да ми напишете в коментар кое от нещата ви харесва най-много. Ако искате да ме питате за кодове, за линкове, няма проблем. Ще ви напиша, ще ви изпратя. И се надявам видеото да ви е било интересно. Очаквайте скоро нов влог. Предстои пътуване.
А до тогава може да ми пишете в коментарите какви други видеа искате да снимам, на каква тема, така защото аз нямам никакви идеи наистина. Но все пак видеята за Шин са ви любимите видеа, събират най-много гледания, най-много харесвания, най-много коментари. Така че аз обичам да ги правя, защо не? Защо да не си купувам бокуци от Шин, за да снимам в YouTube? Всъщност, нека не се залъгваме. Снимането за YouTube е просто допълнение. Аз просто обожавам да си купувам бокуци от Шин, но няма значение. Ще се радвам да ме последвате в Instagram, който ще изпиша ето тук, да се абонирате за канала, да харесате видеото и ще се видим скоро. Чао, чао!